Колко медала имаш до тук? Колко титли и колко ти е голям скрина във вас? Ми, аз имам много медали, наистина. Меда... Имам при баба ми медали, имам при майка ми медали, в собствения си апартамент имам медали. Ни, не... Нямам си на идея колко са. Много са. Не си ги броил? Не съм ги броил. Имам медали и дори такива медали, които не са по щанги. Имам медали по шах, по лека атлетика. Стига, бе, човек. А, Карлос Насар да. има медали по шах. Имам един, един медал. По Еми един. Треб, това, това се е директно. Човек, това се е директно. Статията сама се пише, разбираш ли? Това е фантастично. Не съм и предполагал, че си добър и в това. Ами, поне то съм бил. И сега имам някакви познания по шах, мога да играя, но тогава съм играл шах. С шах ли започвам всъщност? Ами... Защото шах, штанги шаха, малко, не знам как. Тренирах чути, шах, защото брат ми тренира шах и аз, нали, той е по-голям от мен с една година и аз като батко ми искам я шах да тренирам, пък и шахът е такъв спорт, че ми позволява да и други неща. И така, горе-долу съм си намествал ежедневието, че съм ходил и на шах. Шах, че малко си подсъкаш. Малко си подсъкам, да. Навързано или като таблата? Или... Не, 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 аз не съм имал такива възможности навързано да играя да опазил си се от тази епидемия и чума. Да. Какви е свари също. са се цъкали в махлата ми във Варна, аз като съм бил дете, направо трагедия. Ами, да, то, то, може би така просто си подхранват... Като Допамин спайка. Като спорт, чувстват го повече като спорт, когато залагаш нещо и усещаш загубата, така усещаш и победата. Разбираш, защото, примерно, ако те победи на Белот, ти каква загуба ще, ще, ще почувстваш. Обаче, ако те победи на белоци, ти загубиш примерно дадена сума пари, вече ти усещаш загубата, аз усещам победата, разбираш ли? Абсолютно. То си е като увеличително стъкло да, на цялата да, да, да. игра. Добре, шах, лека атлетика в също. Е, да, тренирал съм и, и, футбол съм тренирал, тренирал съм и волейбол. И, аз съм тренирал всички спортове. Бокс, борби, всичко съм тренирал. Пален звяр. Добре, бе, ти си на 20 бе момче. От колко годишен си започнал? От 8 години? Ами аз съм, от... като спорт, аз винаги съм спортувал, примерно в момента, в който вече съм излизал сам от къщи, съм ходил да спортувам. Обаче, вече по-сериозно се започнах на 9 с дигането на тежести, а пък имах такъв период, който четвъртък и събота отивам с моите приятели, защото тогава имам една тренировка по вдигане на тежести, отивам с моите приятели да, да примерно, един е боксер, отиваме да играем бокс, а другия е борец, отиваме да се борим. Това и... на 9 години. На 9 години. Аз съм 9 години съм цъкал покемони и съм си бъркал в носа. А примерно в пети клас, ежедневието ми е било такова. А... Аз а... тренирах вече в пети клас, тренирах по два пъти на ден. Аз сутрин съм на училище, сутрин до 11 часа, 10.30, 11 вече съм отишъл на втора тренировка, преди това съм бил от 8 на училище. Свършвам и тренировката, връщам се в училище примерно там до, до 2-3. Свършваме Свършвам училището, отивам навън да играя матч с моите приятели, Играеме футбол и отивам на втора тренировка. И това всичкото, примерно съм, за целия ден съм изял две вафли, разбираш, аз съм лап. <съква> Съква> аз, аз имам любов към спорта, разбираш, аз и за това, са, за, за това съм ги изтърпял всички тези неща. Ти, това тия неща, които аз съм ги изтърпял, ти не мога ги изтърпиш, ако не обичаш нещото, което, да. за което се бориш. Да. Как изглеждаше тренировката ти в пети клас? Ами аз пети клас, тогава на колко години се падам, че съм пети клас на... на... Колко? 11? На 11, на 12. Ами на, на 12 или на 13 години, имам резултати на състезание. 100, 113 изхвърляне, 147 изтласкване. А на тренировка имах, имах над 150 кг. Килогр... Знам, че съм първия българин, това на над 150 кг под, под 13 годишна възраст. Нещо такова беше. Аз се така всяка година, защото аз съм пътно в залата и всяка година .е. аз съм дете и раста всеки ден като гъба, разбираш. И имах някакви такива огромни скокове в резултатите. Защото, примерно, аз на тази година съм 60, кг, другата година съм 70, разбираш. И аз не съм спирал да тренирам през цялото време. А спорта много ти развива тялото като, като мъжко тяло, човек. И... А нямаш ли опасения, че ще се набиеш, нали? Мен, поне това ме плашиха, като влязох за първи път 8 клас в фитнеса. Всички ми казваха, това е, внимавай, потренирай, малко, по-късно като голем... Не, не, има опасност, примерно, когато ти меки костите да, да се поизкривят, Обаче, това вече трябва да си. Под 9 годишна възраст и трябва някой да си прави експерименти с тебе, да, те, да си пробва капацитета на Макс. То си има методи, когато си при правилния треньор. Според мен щангите не биха те направили по-нисък. Има много ниски щангисти, но не поради тази причина. Поради причината, че ниските щангисти. На тях и е една идея по-лесно се работи с тях, тъй като на него а, движение, самото му движение е по, по, по късе пътя на штангата и той по-лесно се адаптира към движението. Също така, примерно, като дойде някои 2 метра, ти имаш много дълъг процес, защото, примерно, специално за штангист, тялото му той не може да стои 70-80 кг, а пък за да стане 100 нещо, това е един огромен процес, защото той тренира по два пъти на ден той той е гори, организма му, метаболизма му става много бърз и не може да качи килограми. Той, примерно, трябва да качи 30 килограма, което са и, а, трябва да се инвестират и пари в него. И става доста много по-трудно, когато е, човекът е по-голям за вдигане на тези специално. Обаче ние имаме и българи дори доказали се, високи хора, като загиналия Величко Чулаков, който беше над 2, 2 метра и 5 сантиметра. И е втори на Олимпиада. Брати и сестри, цели 63% от аудиторията на YouTube канала Чефо все още не се е абонирала. Ако се абонирате за моя канал и ударите една камбанка, това значи, че много повече хора ще достигат до това съдържание. А и това е начинът, в крайна сметка, то да се развива, да остане независимо и да достига до все повече хора. Впечатляващо. Знаеш ли, аз още съм. Ей, там някъде, където ми казваш за това как на 13 годишна възраст си вдигнал 150 кг да не мога да отлепя от този момент в а, разговора. Как тренираше на тази възраст? Смисъл, а аз сме другата... лежанки, мъртви тяги, такива не, неща не, ли не, правиш? Не, не. Ние си, нашите тренировки се протичат по съвсем друг начин. Значи, примерно до 11 клас, аз до 11 клас, до 11 годишен, ве, първо те оформят като атлет. Ти тогава трябва да можеш да тичаш, да скачаш, да се набираш и като цяло общи физически подготовки и учиш техниката. Аз нали, малко по-рано започнах вече да дигам по-сериозни тежести, тъй като много бързах и такова. И започнал съм малко по-рано. С... Бях по-напред от моите връзници. А аз, примерно, вече като 13 годишен, когато съм имал тези резултати, аз съм бил в национален отбор с, с мъжете. Аз съм бил с Юндер Бейтула, аз с Васко Господинов заедно в национален отбор. Едно 13 годишно момче. И, и аз съм бил единственият на, на, тези години, които е бил с тях. Аз давах наистина сериозни резултати. Аз на 16 години вече бях а, на европейско за мъже и станах втори и, и при, по треньорска грешка не станах първи, иначе могах да го победя тогава това момче. Няма значение, с един килограм ме победи в двубоя. Направих европейски рекорд. След това, 8 месеца по-късно, вече на 17 години, аз станах и световен шампион със световен рекорд за мъже. За мъже? За а мъже. ти още не си мъж, ти си на 17. Да, да. При нас мъжете започва след 23. Тоест... <сък> а ага. стига бе, човек! Да, да, да. И... А, не мога. И наистина аз... Като цяло и таланта ми е огромен, който имам, който Господ ми е дал, и, но и а, сами, самият ми живот така, ме, така са се наредили нещата, че по-перфектно няма как да е. И така съм се оформил и като характер съм се научил да се боря, защото трудностите, които съм имал, дори в житейски път, са ме научили да се боря, да не се отказвам. Това, че съм нямал и тези гадни неща, които са ми се случвали. Затова сега ги мачкам наред и съм най-добрия, защото съм човек, който наистина знае какво да се сбориш и да, да не се предаваш. Понеже споменахме и Вимхов метода, не знам дали знаеш историята на Вимхов, нидерландеца. Как той открива метода, знаеш ли го? Не знам как открива метода. Умира жена му и чувства толкова огромна болка. Как наистина той иска да си замине от този свят, буквално. И отива в. Някакво езеро ли беше или просто някъде извън а, тях, в някаква гора, в пряспа, сняг ще те излъжа, но той в момента в който влиза в този студ и остава там и се опитва да изчисти тази мисъл от съзнанието си, той намира тази свобода и това спокойствие. И наистина понякога най-големите болки ни правят най-големите войни. И ти си абсолютен войн, може би, заради тези Това неща. е факт. Човек, който може да се, да се бори, а, нали, говоря го не като физическа борба, а като, като човек, който да се бори, да се справя с препятствия, с препятствията си, каквито и да са те, дори да са житейски, както казах, дори да са на психическа основа, дори да са на физическа, той може да се справи с абсолютно всичко. И да не забравя yeah. това нещо, защото на, на мен така са, така са били нещата, че на мен са били последствия от поредица от проблеми. Не е било тук едно нещо след 10 години пак и така. На мен са гадно нещо, след гадно нещо, след гадно нещо, и в един момент ти си казваш, или това нещо те пречупва или ти просто продължаваш на пук на всичко наистина да, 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 покажеш, че ще се съпротивляваш срещу това нещо. Ти със сигурност си по-съдържателен от всеки motivational speaker, който съм виждал някога, защото ти поне можеш да засвидетелстваш своята мотивация и успех. Ами, то, аз за това дори ги говоря тези неща, защото аз съм всеки, всяко едно нещо, което казвам, ми се е повтаряло и повтаряло и повтаряло в живота си, докато аз не ми дойдат правилните думи и не седна тук да го кажа, примерно. Защото, примерно, то ти се случва, обаче ти все, все, още не си готов да го осъзнаеш. Ти няколко пъти се сблъскваш с едно и също нещо, докато осъзнаеш къде е проблема. Кога за първи път се прокрадна в теб идеята за медал? За златото? Ами аз още на първото ми... А... не на първото, на първото ми състезание аз бях на 9. А участвах нещо при по-големи бяха от мен и не, не успя, Бях извън класирането дори. И вече второто ми състезание си се пуснах с моята възрастова група и станах трети. И много гадно ми стана тогава, човек аз отивам, нали. Аз съм. винаги съм бил така, че не съм ли пръв, просто не е достатъчно, че да ми обърне някой внимание. И няма да спиш. И, и не мога да спя. И това ми е единствения медал, трето място там на сет. От там на е само да, първи, така ли? Само първи и имаме точно едно второ, където треньорска грешка тогава и отново пак си взимам полука, нали? Защото тук си има и тактика, която трябва да спазваш. Когато не спазиш всичко както, както трябва и когато нямаш достатъчно опит ти имаш всичко за да станеш пръв, обаче подаряваш медала неомислено на някой друг. <laughs> да. Ако епизода с Карлос на ви е харесал, можете да дадете доверие на някои от другите ми епизоди, например този с Жоро Любенов от БНТ или с Жоро Захариев, човек, който е обявен за CEO на годината за 2024 година. Приятно гледане! Чао!